Така е било преди, така е сега, така ти за бъдеще. Ако на времето ти строеше комунизма, ние живеехме в него. Ако си мислиш, че ти докара демокрацията, като поскачеше по студени площади и крещеше дебилни лозунги, жестоко се лъжеш. Ние си я докарахме и си я подкарахме като циганеново колело. Аз съм те поставил в една тъмна стая с най-близките ти. И отгоре, като ти шибна шамар и хваща за гуща най-близки от тебе. Понеже и той шамаросън, ами се изпотрепват един друг. Изненадваш ме единствено, когато ти дигнат цените, ай пак си плащаш. Много ти е, ай пак си плащаш. Ами ти ще влеши по красословиците, бе. Човек, който няма пари за нищо, а плаща данъци за всичко с 8 букви. Българин! Като мишленце си, бе. Шуше, мъша, шуше, мъша. И си траеш. Ами стани, бе. Извърши някоя революция да завъртиме неко лев. Но помни, всяка революция е престъпление. И ако аз нямам полза от него, то не може да остане безнаказано.